Аз много пуша тръва. Много съм пушен. Много съм друг. Какво правиш, бе? Добре е ти. Нищо, сега пуша. Рецикета влиза му нужда, нека без дубликата. Еми, защото така. Ненормална за човека без Днеска конкуренция. Самия той. Диджей Кира сексе. Сексе. Ненормалния за човека без конкуренция. Какво правиш, бе, младеж? Сяда. Що се тъпо от Еми, така съм. автобуса на цигарата, къде отива? На спирката. Повтаряй, автобуса. На спирката. Автобуса кажи. Автобуса спирката. Автобуса. Спирката. Автогарата. Повтаряй, се казва. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не е повторил, бе. Къде? Спирката. Не е повторил, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. Спирката. Спирката. Просто кажи. На спирката. На спирката. Кажи къде, бе. Спирката. Спирката. Просто кажи. Спирката. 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 Просто кажи. Спирката. На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи. Спирката. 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 Просто кажи. Повтори думата къде, кажи. На спирката. Не дей казва на спирката, къде кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Кажи къде, бе. Къде кажи. Чак надолу. Къде е само кажи, бе. Без да кажеш къде. Кажи къде? Долу. Къде? Долу. Къде? Повтори къде? Долу. Долу. Автобуса, автогарата къде отива? Цялото повтори. Спирката. Автобуса, автогарата къде отива? Спирката. Абе, повтори го, бе. Спирката. Ама ти знаеш какво е да повтаряш. Кажи мрежа. Миреша. Кажи къде. Кажи къде. На спирката. Къде само кажи, бе? На спирката. Ти май. Къде си, бе, китайец? Не знам. И аз не знам. Кажи къде си, бе, китаец. Къде си? И аз не знам. Долу. И аз не знам. Не знам. Какво правиш, бе, младеж? Цяло ще съм хода. Дарганско шосе. Да. Как? Цяло ще съм хода. Обичаш ли царевица? Да. Обичам сами с все. Ко да Кажи кажа? пръскокачка. Прескувачка. Презерватив. Пресетик. Царевица. Салис. Цареганско шосе. Салис. Тата. Саса. Много обичам. Лечи на царевица. Попно обичам сервиса. Толкова млечна царевица. Попно сервиса. Къде си, бе, китаец? Кажи автобуса къде отива. Автобуса долу това. Какъв ти е професора? Лада. Ти какво правиш, бе? Добре ти. What is this? Лот, сенс. Лот. Знаеш какво слушай сега? Като ти кажа what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Поп Марли. What's your name? Без дубликата. Ненормална за човека без конкуренция. Самия той. Диджей Кира сексе. Сексе. Ненормалния за човека без конкуренция. What's your name? What's your name? Роси вне. А ти тъп ли си или на тъп се правиш? Аз не мога да го представя, кажи Боб Марли. Добре, сега, като ти кажа това нещо, дете не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. Боб. What's your name? Бос. Аз не мога да го кажа. Просто кажи Bob Marley, като те питам. Чакай сега. What's your name? Аз не мога да го кажа. Bob Marley кажи, бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая думичка, ти ще кажеш Bob Marley. What's your name? Боб Марли. Вие какво правите, бе? Аз мъжнаща цигане. Ко? Мъжнаща цигане. Маняшки циганин кажи, бе. Мъжнащ цигане. Маняшки циганин. Маняшки циганин. Мъжнащ цигане. Бо. Автомобил. Автобус.
Peugeot. Peugeot, автобуса, автобуса, телевизор, телевизор, тръстика, тръстика, царица, старвица, Масичка. масичка, Братичка. братвичка, Стефан. Стефан, Го правиш, Стефане. какво правиш бе, Стефане? Камион, Тир. трик, Цистерна. цистерна, Я пак тир, пактир, тир, тир, там казва. Кажи боксова круша. боша курса, Това ти е видеокартата. ен видео, колко ти е хард диска? 20, Стига ли ти за порно? да, Не е ли много малък? не, Не, вземи си поне 80. 70, Да, вземи си купи си 80 хард диск. 80, Хардиска ли? картис, Кажи. Хард диска ми е 20 гигабайта. колко? Кажи. Хард диска ми е 20 гигабайта. Казвай си глада. Кажи акумулатор. Акубатор, Стартер. стартер, Динамо, драмало, алтернатор, алтронатор, съединител, сентер, скоростна котира. сетър, Абе, цикета Влиза монещаника без дубликана, най-силният, най-уникалният, ненормална за човека без конкуренция. самият той. Диджей Кирил Сексе. Пълния за човека без конкуренция. Аре, влиза монещаника без дубликана, най-силният, най-уникалният, ненормална за човека без конкуренция. Самият той. Диджей Кирил Сексе. Пълния за ненормалния за конкуренция.